Здравейте! Ще ви направя една презентация на новата Zauer 505. Най-голямото подобрение, което имаме тук, е многомазния болт, който сам работи. Пушката е с изцяло нова цевна кутия, направена от стомана. Тук е прибран инструмента, с който много лесно може да разглобим пушката. Това става, слагайки в тази дупка четвърт оборот ротация и съответно виждаме новата цевна кутия. Имаме бутон за заключване на напълнителя по този начин и съответно при натискане виждаме новата цевна кутия. Изцяло стоманена с олекотяване по цялата част. Пушката се предлага в 19 калибъра и много лесно с тези три болчета и с дърпане на тази ръчка може да смените калибъра на оръжието. Друго нещо е нейният спусък, който е с 4 степени. Имаме 350 грама, 750 грама, кило и кило и 300. Очаквайте в Zarimex.